Рамазан започна. Ето дуа за теб, която се чете преди всеки ифтар. Аллахумма алеке сумтува бика амантува алейке тавакальтува аля ръзака афтарту. О Аллах! Говях за теб, повярвах в теб. Уповавах се на теб и разговях с това, което ти си ми дал. Амин. Знаехте ли, че Рамадан е месецът, в който е разкрит първия стих на Корана? Това се случи в нощта Лейлетул Кадър, нощта на могъществото. Това е особено благословена нощ. Мюсюлманите използват този месец за четене и разсъждаване върху целия Коран. По време на Рамазан има ползи за здравето, включително пречистване на тялото чрез гладуване и по-съзнателна диета. Също така може да допринесе за преодоляване на лошите навици. Чувствайте се свободни да споделите видеото с другите, да ги информирате за Рамазан и да получите добри дела.